до деня. Поморие, здравей! Мини отпред операторчетата. Моля си някой да разбере. Поморие е главната улица. Поморие, здравей! И на здраве за оператора! Вали! Много не остана тук. След малко наближаваме Киро. Чули Иво? Киро. В гърдите някога където заспиваше твоите очи. Спиваха твоите очи. И специално за Кирил Пашиник и Ивета Дамянова. Ах, да знам къде си. Само за вас! Те са другото. Тебе пътя сам ще извървя. Те са другото страна. Май. Ще нося черна роза. А възпяна твоя грях. Това са ни феновете. Твоя грях.